Според социолози, мнозинството, което Румен Радев и Прогресивна България получават в новия парламент, ще позволи да бъдат завършени няколко ключови реформи. Когато си заложил такава цел, тази цел, 160 народни представители за съдебна реформа, за смяната на Висшия съдебен съвет, за смяната на... Това е възможност, с която ти да отчетеш първи пробив на терена и да отчетеш нещо първо свършено пред избирателите си. Политолози смятат, че подходът на управление на Румен Радев ще бъде умерен. Последните 4 години с толкова много избирателни цикли българина не слагаше всички яйца в една кошница. Сега обаче колективно сме решили друго поведение. Аз очаквам осезаема промяна. Става дума за това, че както е известна неговата позиция, че той е против подкрепата за Украйна в името на мира. Не мисля, че ще бъде толкова, така да се каже, твърдоглав в Европейския съюз, но по отношение на Русия, да. Освен реформи, политическата обстановка също ще претърпи промяна. Този политически процес, който беше завършен с изборите вчера, започва нов етап и едно от нещата, които могат да се случат, е претрансформиране на политическите спектри в България. Лявото и дясното могат да се завърнат от 90-те години. Тогава се спомняте СДС, БСП, но сега в нов вариант и да нормализира окончателно ситуацията в страната. Според социологът, ако не възникнат кризи или извънредни ситуации, то управлението на Прогресивна България би могло да остане стабилно в следващите 4 години.